Ами добре, хубаво, да. Окей, разбираме се, значи петък ще видим. Хубаво ли, готийки? Утре ще се чуем, да си говорим по-наспокойно. Поздрави от Сашката, да. Пратих му, да. Хубаво ли, готийки? Лягай да се наспинкаш и до утре. Чао, чао. Чао. Какво прави, Бубо? Дойде да си легнеш, нали? А? Прави се на отворена и сега, ами аз ще си лягна все пак. Нали? Кой мърка? Стига ли? Как ще я кръстим?